Така, сега ще продължим нашите размишления. Глава 22, дела на апостолите. Аз ще прочита само една част от него, защото нямаме много време. Това е след като апостол Павел бива взем от римските войници, занесен и той е на стълбището до крепостта Антония, иска да говори на народа и започва да им говори на еврейски. Братя и бащи, слушайте сега моята защита пред вас. И като чуха, че им говори на еврейски, те падаха още по-голяма тишина и той каза: аз съм еврей, роден в Тарски Ликийски, възпитан в този град при Гамалиновите нозе, изучен строго в преданията от бащите ми закон. Баща наш небесен, благодарим ти, че ми даваш възможност да се събираме в името на твоя любим син и да се получаваме от твоето слово. Моля се, Отче, благо и ти да ръководиш нашите размишления, а това, което научаваме от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоята воля. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благослови всеки един от нас, според твоята благодат. Идваме пред твоя благодатен престол в името на твоя възлюбен син. А той ни е казал: ако словото ми пребъдва във вас и вие пребъдвате в мене, каквото и да искате, ще ви бъде. Благодарим ти, Господи Исусе, за това чудно обещание. Ние вярваме в твоето слово, ние вярваме в твоето обещание. Ти изпълняваш всичко това, което си казал чрез словото си. И затова ни ти се молим сега в името на твоя възлюбен син, да благословиш всеки един от нас. Ти знаеш състоянието на всеки един от нас. Ти знаеш вълненията на сърцата ни. Знаеш желанието на душите ни. Ни купнем за твоето царство. Ние виждаме църквата да бъдем истинно светлини, който да разнася благата вест, а не да бъдем верни твои свидетели. И затова не ти се молим ти да действаш в сърцата ни, да действаш в душите ни, да действаш в телата ни, да изсреш всичко това, което е увредено в нашите тела, за да бъдат наистина храмове на Свети Дух, които ти да използваш за разнасене за твоето слово. Благодарим ти за всичко. Слава ни на Духа. Амин. Седете. Там нанепред едно домашно, в глава 9, глава на апостолите, апостол Евангелист Лука описва какво е станало по пътя за Дамаск. Това е погледът и това, което записва Евангелист Лука. В 22 глава това е свидетелство, което дава апостол Павел. Но той го дава пред тези множества. И след това в 26 глава още еднъж прави апостол Павел свидетелство за това, което е станало по пътя за Дамаск. И затова домашното е да прочетете тези три места, където се е заедно добъл. И да имате ясна представа какво е станало и какво Господ е говорил на апостол Павел. Какво им казва апостол Павел? Вие сте ревностни, както аз съм бил. Сега какво правят? Гонят, искат да го убият. От какво? От ревност за Бога. Същото нещо казва правих и аз. Преследвах тези, които вярваха в Исуса, предавах ги на тъмница, удобрявах техното убийство, както и вие сега искате да ми убиете мене. Но апостол Павел им казва какво е станало с него. И онова, което съобщава апостол Павел, ние виждаме, че той получава известни наставления, но получава и известно просветление за онова, което трябва да вярва, но също така и получава и едно
определение за неговото поведение и за това, което ще следва в неговия живот. И Цитем каза, че много, има много да пострада за мене. Защо? Много от вярващите ние сме склонни, че като се спасим, като повярваме и приемем нещата, Господ ни освобождава от всичко, но не познаваме Божия закон. Божия закон е съвсем различен от нашите виждания. Някои от вас, може да си спомнете, в заповедта, която Господ, тези заповеди, които Господ дава там, казва, че не обвинява виновния, не го обвинява. 34 глава също нещо Бог повтаря. Бог дълго търпели, много милостни, прощава грехове беззаконни, но добавя, но не обвинява виновния. И аз тук срещам много, много противници, които не са съгласни с това, което Господ казва в Словото си. И ще ви кажа един пример. И това е Словото. И ще видим просто, че става същото и с апостол Павел. Слушайте с цар Давид. Съгреши, отсъжда, и какво казва? Той човек заслужава смърт. Това е случаят с като прилудейства и убива мъжът на Весаве. И когато бива изобличен от пророк Натан, и Давид почва до вече като съдия да отдава правото му. И казва, той човек заслужава смърт и ще плати четверократно. Какъв беше отгоре на пророка? Ти си той. Няма обаче да умреш. Защо? Защото призна грехът си. Няма да умреш. Но, той не стана причина да се хули Божието име. Мечето в този дом няма да се дигне. Това, което ти вършиш на тайно, ще се върши на Еве. И какво стана? Абесалом. Адони, Амнон и детето, което роди Версиле, колко стане? Ще плати четвърократно. Прощава грехове беззакони. Дълго търпели, много минуси, но не обвинява виновни. Ето сега идваме при апостол Павел. Връзвах, затварях, удобрявах убийството. Връзваха ли го? Затваряха ли го? Биха ли го? Но той е спасен, спасение, ама вината си носиш. Затова често пъти ние протестираме, ама защо така? Вината ще се понесе, защото иначе ще бъдем наказани цялата личност. А тук ще се носи вината за нашето непослушание. Това е Божието слово. Може да не сте съгласни, но аз го приемам, че така. Вината се понася. Аз съм постъпил защо секс. Вината си. Знам нещо, че е направено и го понасям. Защото Господ казва, това е неговото слово. Не обезвинява виновен. Прощава грехове без закон, но вината си понасям и ние точно виждаме това, че с апостол Павел. Всичко това, което той вършеше с другите, същото се вършеше и на него. И Господ каза, ще му покажа колко има да пострада. Бог му казва. И затова, какво трябва да правим? Да пазим себе си. Това е основното. Да пазим себе си. И ние имаме тази възможност, чрез силата на Святия Дух, да пазим себе си. Точно за това не даде никой. Дава ни сила. Да пазим себе си, от грехът, защото грехът носи наказание. И апостол Павел тук им каза, вие сте както съм аз, така сте и вие сега. Но Господ ме срещна.
Той ми говори. И той ми настани на служба. И тук имаме един интересен момент. Докато апостол Павел говори на своите слушатели евреите, на еврейски им говори какво е станало с него, как е било и защо е всичко това в неговия живот до момента, до когато получава заповедта и да изпълнява, да отиде между езиците и да ги просветлява. Е тук вече е сблъсъка с еврейското виждане за Месия. Месия ще дойде, че е спасен, а той е само за нас, това не е за свидетелите, това не е за другите. И затова тук веднага почват, той човек не трябва да живее, вече трябва да се кръмахне то. Защото разпространява нещо, което е против нашите виждания. Нашите виждания са, Месия ще дойде, но Месия ще бъде само за нас, евреите, защото ние сме богоизбрани народ. А другите, то не е за тях, то си за нас. Другите ще бъдат наши роби. Ние ще ги управляваме, но Месия не е за тях. И точно това става. Що му казва, че Бог му заповяда да отиде между езиците, такъв човек не трябва да живее. Е, това нещо го имаме и между нас сега. Ние си християни, че трябва да се проповядва и на всичките, но това Христос е само за избраните сега. Не се преместили. Само които Господ избере, само за тях е мисля, другите няма. Така ли е? Не. И защо казвате, че има предопределение? И се проповядва това нещо. И то е основа в много от тези християнски хронове. Само предопределените ще се спасят, другите няма. Месия е само за евреите, не за другите. Сега Христос е само за предопределените, то не е за другите. Нещо каква разлика има ли? Няма. Ама вика Божията благодат. И апостол Павел се убери в тази благодат, че тя е за всички човеци, не е само за евреи. И ние четем в посланието на апостол Павел към Тит. Там той ни казва, яви се Божията благодат. Каква? Спасителна за всички човеци. Така пише слово. Яви се Божията благодат. Спасителна за всички човеци. Посланието на апостол Павел към Тит. Втора глава. 11 стих. Спасителна за всички човеци. Божията благодат действа върху всички човеци. Но не всички човеци отговарят на този Божия благодат. Защо? Но те са със свободни воля. Или го приемаш, или го отхвърляш. Бог не е противоречи със себе си, за да накърнява свободната воля на човека. Защото той му дава свободна воля. И ако Бог въздейства върху нея, значи против себе си, то не е със свободна воля. И затова именно трябва да се освободим от някои неща. Тук брат говори за тези учения, които са лъжеучени, защото се изпада в това. Ние сме предопределени за спасение и що сме спасени, значи Господ ни е спасил, сега вече свободно имаме достъп, билет за рай имаме, край. Каквото ще да стане, вика в спасение, че е спасен. Каквото ще да прави, вече, що ме спасен, то е спасен. Значи Бог така ще въздейства, че каквото ще да прави, накрая се го прибере при себе, ще душа да се покая. Сигурно ли сте? Ние пътуваш, че ти си отречен и си се отказал от Бога или си заблудил, или си извършил грехове и престъпления, пътуваш и в която се става катастрофа. И какво става? А Сатана точно това цели. Да умъртви човека. Аз в една група, като получава групите, които имам църквата за получаване на Библията, и на по-минали седмици им дадох един стих да го научат на Исус.
Това е Евангелието от Йоан 8 глава 4-4 стих. Той е от край, той е човекубиец. Това е Сатана. Човекубиец. Той цели по всеки начин да убие човека. Христос го предаде. И понеже целта му е да убие човека, той търси по всеки начин да го отклони от истината, за да може да го убие. И затова не се поддавайте на такива учения. Има една книга, тя е приведена от български, която е съвременен по-настоящия ми редактор на едно списанието Християнството днес остава си в Штатите, и то е изумителна благодат. И той говори за тези капаните на благодата. Че човек вярва, че Божията благодат въздейства върху него, може да го спаси. Там привежда два-три случая с един пастир, който се развел, жена се, знае, вика, че живее в греха, но накрая вика, че се покая и Господ ще ми благослови, като Божията благодат и покрива всички престъпления. Може ли да се покая? Ще гарантирате ли? И след това превежда един друг пример с един затворник. Той като бежи за убийство. Обаче в затвора пак извърши още едно убийство. И след това знаете го казала. Ма ще си изповядам ли като спектен и ви, Господ ще ми пусти всичко. Се може ли? Сигурно ли сте? Може да гарантирате, че като живеете в грях, като знаете най-напред истината и след това се е потъпка и живеете в грях и ще се покаяте? И това е измамата на дявола. Не бой се, ти си спасен, всичко наред. Може да си правиш каквото искаш. Господ няма да те изостави. Защото това е спасенето е спасен. Какво е да прави, той е спасен. Не може да се изгуби. Няма такова нещо в Божието Слово. Затова тук тези слушатели на апостола се бунтуват. Не е за другите. Той човек не трябва да живее, като той разпространява Месия, който е изпратен за евреите, той ги разпространява между тези езици там. Това не може така да бъде. И това е реакцията, която правят тези. И затова апостол Павел им каза, аз бях като вас, същото, ревнител по Божия закон. И мислех, че трябва да воювам, да унищожавам тези човеци, но Господ ми каза, че не е така. Защо? Защото Христос казва, вкуси смърт за кого? За всеки човек. Христос се умря за всеки един човек. А чрез Христос идва благодата в този свят. Така ни казва Словото. Ние получим благодат върху благодат. Първата глава на Евангелието от Йоанна. Мисля, че беше 17 стих. Законът бе даден чрез Мусея, а благодата и истината дойдоха чрез Исуса и ние получихме благодат върху благодат. Тая Божия благодат действа върху всеки един човек. И затова Бог ги държи отговорен всеки един човек. Как реагираме ли на тази благодат, като той действа в нашите сърца? Затова истината е тази. Господ Исус Христос призовава всеки един човек и елате, както при мен всички от трудни обременения. Не определя. Всички. Всеки, ако ти смяташ, че си в тия всички, можеш да отидеш при мен. Но ако смяташ, че не си от всичките, то си вече твоето решение. Но Бог зове всички и тук апостол Павел казва, аз смятах, че трябва да вгоня тези, да ги затварям, убивай ги, но Господ ме срещна. И ми каза, какво? Че ме назначава на служба, да проповядам това благовестие на всички човеци. И след това Господ го предупреждава и ще пострадаш много.
Така че това, което Господ е казал Словото, то е ясно. И сега не можем да искаме да не страдаме, защото Господ казва, че ще страдаме. Не можем да искаме да ни вярват, защото Господ казва, няма да вярват и на вас. Не може да искаме да ни обича, защото Господ казва, че си ни мразят. Не мразят, как казвам, и вас ще мразят. Така че не може да очакваме нещо повече от това, което Господ ни казва в Словото. Но Той ни предупреждава какво се става с всеки един, който го приеме за свой спасител. Но от друга страна Той казва, няма да ви остави сами. Аз ще дойда пак. И затова Господ е с нас винаги. Това е Неговото обещание. Аз съм с вас. Дослушайте на века. Е, това нещо трябва да го вярваме и да го прилагаме в нашия. Каквото ще да стане, Господ е с нас. Господ е с нас. Имаме сблъсъки в този свят. Някои няма да ни вярват. Някои ще се смеят с нас. Някои ще злословят в у нас. Господ е с нас. Мен е голи към Господ. Ако моето слово приема и вашето ще. Така че ние живеем в един свят, който е доминиран от греха. И светът живее по принципите на Сатана. А ние сме извън този свят и се стараем да живеем по принципите, които Христос ни дава. И Той ни дава силата чрез Святия Дух, за да можем да вършим това. И така ние ще видим апостол Павел казва, искат да ме убият, вършат това в преследващите, но аз съм жив, ето е Господ с мене. Това ще бъде със всеки един от нас. Господ е винаги с нас. И тук апостол Павел изявява, че граден на тази филипийски, знаменит град, възпитан, изучаван много добре в Божието Слово, наставляван от Гамалил, един от големите учители на еврейското, на юдизма и на Библията. Някои смятат, че той е внук на Хилел, също голям учител, и че чрез свършването на Гамалил голямата слава на учителите заминава. Но тук апостол Павел иска в неговите, които са го хванали и го искат да го мъчат неговите мъчители наравно с този полник хилядник, който е извършил това затваряне и той заповядва да го изтезават, апостол се възпротиви, защото той е римски гражданин. И знаете ли законите на страната? Може ли да ги използвате? Ето апостол Павел знае законите. И той дава позволено ли да ви чувате римски граждан не осъдно? Това е римското право. Не можеш да третираш, да наказваш някой гражданин, който не осъдва. И това е основата на правото. Римското право е основа на много правни норми в наше време. И апостол заявява на хостотника, който иска да извършва това действие върху него, за да може да изтръгнат някакви познания, признания. И тогава хостотникът отива и говори на своя началник, полковника, какво казва сутър, че от Катерини. Да си еднички гражданин, имаш права, имаш и задължение, но трябва да си знаеш всичко. Да си еднички гражданин е голяма привилегия. Но ако излъжиш, че не си еднички гражданин, а казваш, че си еднички гражданин, смърт, на каква не се бъдеш? Няма друго. И затова толкова некът си идва и той се оплашва. Защото престъпва закона.
казват и римляници. Но той каза, римляници. Аз казвам, много предадох, за да стана римлянин. Ай, купува се братството. Но апостол Павел каза, аз много дърв него. Защо? Защото всички граждани на Тарски Литийски са римски граждани. Всички жители. Защото в Тарски Литийски всичките граждани са работили шатри, палати за римската войска. И затова апостол Павел работи шатри. Той е учил това още от младостта си. Още за те. И понеже се поддържа римската армия, за да може тези люди да работят свободно и да снабдяват римската армия, те ги възнаграждават това, убиват ги за римски граждани. И затова апостол Павел казва, аз съм се убил от него. Той е роден на римски гражданин. Но римският гражданин трябва да знае правата си, за да може да ощева. Ние виждаме, че на няколко пъти апостол прави това нещо. И какво прави? Ами съди ги идват и се извиняват. Трябва да познаваш законите, да ги ползваш. Да искаш да противникът, който има закони, да ги спазва законите той. И така Господ бива освободен. Освободен не бива разпитван, защото трябва да се представи на съда. И така. Какво се получава? Трябва да благовестваме Слово на всички човеци. И ние виждаме случай с апостол Павел, че Бог изпълнява и му представя как ще бъде неговия живот напред, той му открива. И това е и за нас е пука, да знаем, че като сме християни и благовестваме Божието Слово, едни няма да го приемат, други ще се подиграват, трети може да предизвикат някакви наказания върху нас. Ние трябва да понасяме всичко и същевременно да искаме противниците да си спазват законите. Защото ние живеем, винаги всички представляват, че сме правова държава, що сме правова държава, трябва да се спазват законите. Защото ние сме задължени да ги спазваме, но и другите трябва да ги спазват. Бог да ни благослови. Благовестваме за всички човеци, каквито да са те. Това е Божието Слово. То се отнася за всички. И заповедта е какво? Да отидем и всички трябва да чуят Божието Слово. Всички. Това е изискването, което Бог предоставя на своите вярващи. Всеки трябва да чуе благата вест. А това е условието за идването на Господ Исус Христос. Това благовестие трябва да се проповядва за заявление на всички. И когато Словото стигне навсякъде и всички ще чули благата вест, Господ Исус Христос и това. Амин. Бог ни благослови.